Добре. Изчакваме последни хора да вземат своите места, защото следва една много интересна лекция. Моята част е да представя човека, който ще говори. Всъщност това е много лесно. Някои му казват крокодила. Други му казват маниакс в IRC. А той всъщност се казва Васил Колев. Аз го познавам от доста време, наскоро разбрах. Сега, тези от вас, които са разгледали програмата на OpenFest, може би са забелязали, че сега говори Васил Колев, след това говори Радо Колев, в съседната зала има Стефан Колев. Дали това не е Колев Конф? Тези хора твърдят, че не са роднини, но се познават. Добра вметка. Майтапа на страна, надявам се, че сте в добро настроение. Моля ви за силни аплодисменти, защото това е човека, благодарение на който... Това е човека, който до голяма степен благодарение на който се случва това събитие. Разбира се, с помощта на много други доброволци. Вече 20 години, така че аплодисменти още веднъж. Сцената е крокодила. Аз да говоря ли? Добре. Значи, Леон възлага за много неща, обаче, понеже ще отнеме много време да ги разкажа, кои са всичките, ще продължа с лекцията. Името ми... А, да, името е вярно, точно така. Така, за какво ще ви говоря? За много данни от много... Много данни от много неща. Това е нещо, което аз почнах да правя, когато отидох в Storpool. Т.е. първата ми задача беше да... Мърбе, колоната е обърната към мен. И се чуя, що звучи странно. Не може да не започнем без да дебъгнем нещо. Да. Добре. Разбира се, трябва да дебъгнем нещо, да започнем нормално. Така, за какво ще разказвам? Това е нещото, което аз започнах да правя, първото нещо, което направих, когато отидох в текущата фирма, в която работя в Storpool. Да сгубя някакъв начин, за да виждам какво се случва във всичките deployments, които имаме. Понеже до тогава нямаше такова нещо. Имаше от време на време, пристигаше някакъв репорт по поща. И човек от това отива, става сутрин, отваря си пощата и трябва в главата си да сгуби картинка какво се случва, което в зависимост от това, какво е правил предната вечер, не е от най-лесните неща. И може би трябва три кафета с стигне до там. Та ще разказвам за крайния резултат на цялото нещо и как изглежда. Така, ето това е. Как се наблюдават хиляди машини от другата страна на интернет? Което, всъщност, нали, се опитвам да обясня в тази лекция, че е отчудващо лесно. В самата лекция няма нищо много сложно, няма нищо магическо, няма нов ресърч и представя си нямам защо хората гласуваха за нея да има на OpenFest. Аз нарочно сложих безумно глупаво заглавие, свързано с един вид за големия тенис, който няма да разкажа на запис. И все пак някакви хора искаха да я гледат. В нея няма, както пак ще кажа, нищо много специално. Така. Ще тръгна за въпроса, защо ни е мониторинг? Така, защо ни е мониторинг? И тук пише, тук в публиката казаха нещо грешно. Значи, ако нещо има сервисът на Шродингер или на Мърфи, ако нещо не се мониторва, значи не работи. Толкова. Имаме в нашите девелопъри имат подобно мото в фирмата, което ако нещо не е тествано, не работи. Не се е случило да не е така до сега. И за... А конкретно за това, че нещо не е тествано, ако нещо не се следи и не работи, всеки път, като допишем нов чек в мониторинга, той блъва и казва, и тук на тия 20 места има този проблем. Което значи, преди мониторинга този проблем просто никой не го е виждал. Или както някой каза, преди мониторинга то си работело и мониторинга го направил да не работи. Ужасна работа. Цялата фирма мрази, като дописвам по мониторинга, между другото, защото това после трябва да се оправя. И всъщност, дори наскоро имаше, написахме една аларма, която светна само на 4 места и проверяхме още 2 часа дали е верен кода, защото не можеше да е вярно, че е само на 4 места. Така. Мониторинга като цяло, всъщност, това, което ви дава най-вече, се казва в хубавите български думи situational awareness.
което аз не му намерих хубав превод, за съжаление. Мониторинга ви дава наистина поглед какво се случва. Знаете каква е ситуацията в момента и може да работите, знаеки горе-долу как изглежда ситуацията, какво се случва и какво е там. Всички знаят онзи сериал, то се знае от преди това, но онзи сериал, дето казаха, have you tried turning it off and on again? Значи, максимата, рестартирай го, ще се оправи, е точно едно от много сбърканите неща в цялото IT, защото не може просто е така да риташ на посоки и да се надяваш, че нещо ще стане. Обаче, това е как работят повечето хора на този свят. И просто защото те не знаят какво се случва, значи нещото, което виждаш като проблем, може да се оправи най-лесно, по много по-прост начин. Обаче, като не знаеш какво става, взимаш големия чук, прасваш го отгоре и се надяваш, да тръгне смисъл. Също известно още като перкусивен мейнтенанс. Така. За да си чуеш на awareness, си мисля да направя някой ден още една лекция. И за да обясня колко е важно да знаете какво правите. И имам страхотни примери по темата, но това, че някой друг път. Хубавия мониторинг ви намалява даунтайма. В смисъл, даунтайма, когато юзерите го усетят и ви се оплачат и ви кажат, ти знаеш ли, че при теб нищо не работи. Интернетът ти не работи. И вие се озовавате в една ситуация, в едно небрано лозе, дето аз какво да правя сега? Какво е станало? Не знаете какво случва. Много по-яко е да кажете, да, току-що го видяхме, сега го оправихме. Нали, много е хубаво да може да изпревариш тия, които ти казали, бе, той има проблем. И колкото по-малко даунтайм, толкова по-хубаво. Никой не обича даунтайм. Не съм видял някой да обича даунтайм. Малко базова терминология. Значи ще говоря за метрики и за статус, защото са при нас, при това, което аз съм направил, са две различни неща. Какво успях да натисна? Да, грешно нещо. Така, метрики. Какво са метрики? Това е най-известното нещо, което хората са виждали. Това са данни за миналото на системата. Това е история. Това са едни числа, които ви казват как са работили нещата. И това е нещото, което хората гледат с графана. В смисъл, най-просто казвам. Има ли някой тук, който не знае какво е графана? Супер, няма да обяснявам. Метриките са супер полезни, освен всичко, защото от тях се генерират красиви картинки, които маркетинга много обича. Но едни от най-полезните неща, които може да се направи с тях, може да изследвате какво се е случило, може да видите какъв проблем сте имали, може да разберете как да го изремонтирате. И в тъй наречените data-driven действия, защото нали, всички обясняват, че трябва да сме data-driven и като правим нещо, трябва може после да си го докажем, че данните казват, че да, това, което сме свършили, имало ефекта, който очакваме, а не сме направили нещо и нищо не се е променило. Това са данните, с които това се случва. В смисъл, с това може да си потвърдите, направихме действие X и нещата станаха Y пъти по-бързи или бавни. Така, тук имам някакъв... Значи метрики събирам за някакви различни неща. Тук има част от нещата, за които събирам. Нали, дискове, процесори, памети, процеси, мрежови интерфейси. Идват няколко стотин хиляди точки в секунда в момента. Смисъл, не съм гледал скоро точно колко бяха. Една точка е ето това нещо, което съм показал тук долу. Това е една точка. Тоест това е measurement, откъде идва. Това са тагове в началото, които обясняват за какво се отнася тази точка и след това има данните в тази точка, които са колко е използвано. Там, това конкретно е на една машина, един процесор за една секунда, колко му е бил юзиджа за различните неща. И таймстамп кога е дошъл и тук сега виждам, че всъщност реда е отрязан и някакви неща нататък не се виждат, но това показва достатъчно добре метриката. Такива неща, както казах, няколко стотин хиляди в секунда. И метриките са важни. Тоест, когато една система трябва да ви прати метрики, вие трябва да ги пазите. Не трябва да се губят по пътя, не трябва да се губят в началото такива неща. Защото после, когато не ако, а когато има проблем, това е начин да разберете какво се е случило всъщност. Мисъл, има и някакви неща като логове и такива работи, обаче нито един лог не може да ви покаже много от нещата, които метриките ще ви покажат. Та метриките са важни. Сега, защо в секунда? Значи, и го обяснявам това, понеже много-много малко софтуер съм виждал, който поддържа секундни метрики. Супер похвален Прометеус,
се оправя веднъж на 3 секунди или нещо подобно. Всичко, значи, трябваше да напишем малко код да го правим, но секундните метрики са много полезни, понеже има процеси, които се случват достатъчно често, че да можеш да ги хванеш само така. Аз имам прекрасен пример. Да, в лекцията има много оплаквания, да знаете. Да, имам прекрасен пример, в който пишем парче код там някъде, което казва, абе, питай контролера, райд контролера, батерията му работи ли? И пускаме го това нещо. И то си работи известно време. Някой след един месец обръща внимание, абе, тука средната латентност на заявките се е дигнала от 220 на 290 микросекунди към диск. И започва едно ровене. Какво сме щупили? Защото това не се очаква. В смисъл, няма нещо. И след което, нали, това се вижда, защото имаш там данни за назад. Един месец, вижда се кога се случва, но не мога да свържим с нещо. И след което погледаш секундните метрики и веднъж се, в минута, когато точно се задава въпрос, има един голям скок. Супер видим голям скок. След което всичко си е пак нормално. И човек поглежда по време на големия скок какво точно се случва, защото той се случва веднъж в минута. Виждаме, че това е въпроса към контролера и го махаме. И след което търсим адреса на автора на фърмуера, на контролера. Още не сме го намерили. Та, секундните данни за много от нещата, които съм правил, са оказвали супер полезни, да може да се хванат всякакви такива дребни промени, дребни процеси. Да си имаме една картинка какво точно се случва, защото много от нещата, които хората усещат, значи ни се занимаваме с сториж, хората усещат проблем, който е бил там за 5 секунди. Защото човека е правил нещо, изведнъж всичко му е спряло за малко. И хората го чувстват, и след като и понеже те го чувстват и се оплакват на нашия клиент, нашия клиент се оплаква на нас и ние трябва да го оправим, защото няма кой друг. Та, секундните данни супер полезни и се надявам да видя някой ден софтуер, дето го прави това. И много се надявам никой да не ми дава 5-минутни графики да ми обяснявам, и то май има проблема, не може да го видим. Еми, да, не мога да видите. Няма спасение. И нещо много готино на секундните метрики, което съм си дописал. Има безумно якия момент, който показваш на някой как работи една система. Пускаш графаната да рефрешва веднъж секунда и тя се движи и се променя в движение. И се вижда точно какво се случва. Това е, може би, най-големия бонус от това. Т.е. просто е много красиво. Така. Другото нещо, което има като данни, са странни, по-странни неща. В смисъл, те не са лесно обясним изчисъл от това. Те са някакъв статус. Това са базирани на такъв някакъв статус. Нали, мониторинга ви, работа на мониторинга е да ви каже тук това работи, тук това не работи. Тук това се очаква да спре след малко. Е такива неща. Мониторинга има такива данни. И тези неща са генерират от един статус, който получавате в някакъв вид от много-много парчета данни. Някакъв пример, аз супер глупав пример, за съжаление, трябваше да си изваля другите, но пример за статус е, например, ето това нещо, ето това нещо ние го събираме постоянно от насякъде. И знаем на всичките мрежови карти какъв фърмуер има, какъв драйвер и други такива неща, за да можем на база това да дигнем аларм и да кажем, ние за това знаем, че в още две ситуации пе един безумен проблем и трябва да го сменим. Казах ли нещо за авторите на фърмуер? Мисля, че казах. Значи, метриките са супер прости. В смисъл, те са тип тагове, полета, числа и толкус. So, всичко разбира метрики, има три формата, там 5-10. И има много софтуер, който лесно се оправя с тях, особено по-модерния. Другото са много разнообразни данни, заради което трябваше да си пишем доста код. Нали, които са просто от тях се изчислява и се смята някакъв крайен статус. От тях се решава какъв ни е проблема, дали има проблеми, такива неща. И аз съм си записал тук един интересен пример, който е... Аз всичките машини, с които се занимавам, не съм ги виждал, нали? Очевидно. Не мога да отида да кажа, някой тук не е вързал каквото трябва. Имаме нещо, което събира през LLDP, Link Layer Discovery протокол, всички машини на какви случаи са вързани. След това поглежда всички дали са вързани по верния начин и ти казват, на този са му обърнати кабелите. И ти можеш да кажеш на човека отсреща, така и така, ето на тази машина и тия кабели не са сложени вярно. Може ли да отиш да ги оправиш? Което, нали, това нещо, данните кое как е съвързани, не пасва на каквото и да е друго.
не пасва на някакъв нормален вид. Така, сега, тя, нещата са сравнително лесни. Нали, ако беше съвсем лесно, ще има готов софтуер за тази работа, ние трябваше да попишем малко. Сега, първо, нещата от другата страна са на другата страна на интернета. Работа на интернета е да губи данни. Това му е работата. В смисъл, всичките пакет switch протоколи така работят. Те губят пакети. Това е очаквано. Няма гаранция за каквото и да е. Не може да очаквате, че ако не се постараете, данните ви ще стигнат. Да, тук ми казват, използвай TCP, то няма да стигне. В смисъл, когато работиш с сървъри, които се намират на другия край на света, обикалят през грешния път на края на света, прекопали са два кабела по пътя и всякакви такива работи, данните не стигат. И някой трябва да буферира и да ретрайва, и да буферира и да ретрайва, да се пробва да използва обиколни пътища и всякакви такива забавни неща. Данните не са много малко. Значи, има цялостни системи, които са от някакви хиляди сървъри. Чековете в момента, мисля, че са около 1000 в секунда. В смисъл, системата, като смята статуса, казва по 1000 в секунда, е такива състояния, плюс там стотици хиляди точки за нещата и някакъв инвентар, нали, постоянно идва и ти казва, тук има етки работи. Тато сипят цени данни, които ядат някакъв бендуит. Нали, колко съм... компресират се. В смисъл, оказва се, че като си мързел и използваш JSON, защото JSON е най-лесното нещо, което има, е много хубаво да го компресира, защото той просто яде безумно количество бендуит. В смисъл, като беше започнал да яде, може би 300 или 200 мегабита някъде и ми казаха, бе, ти сигурен си, че това трябва да яде толкова? И му пуснахме компресия и това много-много помогна. Базата, която използваме, InfluxDB, директно си поддържа да и наливаме компресирано, се оказа, че работи доста добре. И все пак, нали, това е най-голямия потребител на интернет във фирмата. Тоест, тези данни се получат, са най-големия потребител. Има някакви мирари при нас, някакви такива неща. Нищо общо, в смисъл, това са ни равни 100-200 мегабита в момента постоянно. И разбира се, те си растат. И трябва да се съхраняват. Мисля, аз мога да ги изхвърлям, ама все пак е хубаво да пазя някаква част от тях. И съм направил някакъв трейд-оф по темата. Например, за метриките пазя за 2 дни секундни данни и за 1 година минутни. И преди няколко месеца ми купих още хардуер, това ще го дигам по 2. Но, да. И те в момента са, може би, не знам, 20-30 терабайта, нещо е такова като количество данни. Например, за дебъг цели си паза последните 10 часа данни, които са пращани като мониторинг, като статист, като инвентар и всичко останало на системите, са терабайти 6. Открих единственото приложение на BTRFS, което е, че това е единствената работеща файлова система в момента с компресия, която мога да пусна нормално. И това работи. Но, нали, технически погледно за това, което мониторва, нали, толкова хардуер, толкова данни, не е всъщност не е особено много инфлъкса, се справя много добре да ги компресира. Така. Но от по-интересните неща нататък е, за да може човек да има смислена информация. Въпросът беше един инфлъкс ли ползваме или шардинг. Ползваме, да, шардинг на 20-тина. Има много интересни мутики с един инфлъкс и супер много данни. Например, инфлъкса не знае какво е това memory management. Ма буквално не знае. Мисъл, паметта е безкрайна, всичко е безкрайно, както всички девелопери знаят и затова. Да, anyway. Логика от нещата, които има да се направят. Мониторинга, за да може да даде смислена информация, трябва да свърши някаква работа вместо вас. Защото той вижда много движещи се части, вижда много различни неща. Обаче трябва от тях да ви каже, тук всъщност има или тук всъщност няма проблем. Нали, имам най-различни странни примери. Например, системата казва, тук този диск го няма. Обаче, ако този диск не се използва по принцип, теб не ти пука, че го няма. Си ходи. Има
има някъде логика по 5 различни неща, които казват това проблем не е проблем, проблем не е проблем. Тоест, например, ако рънваме определена версия, версия на фърмуер, някакви такива неща, може да има проблем, иначе може да няма проблем или има или няма проблем. На някакъв много стандартен мониторинг, тия неща човек трябва да ги съобразява в движение, да ходи си ги описва, такива неща. Идеята при нас е да, това да се спести. В смисъл, човек трябва да може да го види и да каже, да, наистина има проблем. И ако не е така, да ходи да се оплачи на човека, който пише мониторинга, че това не е смислено и да вземе да го оправи. А пък и ако ще видим, ще разкажа как става корелацията. Трай. И освен това, много често трябва не само, че трябва да съберем данни, да сметнем някакви различни неща от 5 парчета, трябва да съберем информация за няколко различни системи, да видим как се случва. Като примера, който имаме много такъв прост, тя е, че има едни места, на които има бекъпи, които трябва да се праща на едни други места, където стържи резервно копия на бекъпа, и някой трябва да сравнява и да вижда тези неща, дали се движат вярно и дали ги има от другата страна, както се очаква. И от срещите места може са 5, трябва да се познае кое е мястото, трябва да се вземе данните за него и да се анализира от това. И това цялото нещо си иска да се попише малко логика. И има тайминг констрейнти, разбира се. Сега данните идват и трябва да се обработват в рамките на около 23 секунди, за да могат да ви дадат някакъв смислен резултат. Вие това, което очаквате, да разберете, че има на време, че има проблем. Тоест, когато проблемът се появи, в рамките на някакви минути, под минута-две, да знаете, че всъщност наистина има проблем. Защото колкото по-малко, толкова добре. Значи, минутата е малко трейд-офф в това отношение. Минута е половина-две. Ако го направиш в рамките на, да речем, да си сигурен, че на 6-та секунда то ще е казал, че има проблем, човек не може да реагира толкова бързо така или иначе. Тоест, порядъка, за който системата трябва да реагира, би трябвало да е свързан с порядъка, за който и човека може да му обърне внимание. И както и да го погледнем, с това, което ние сме си направили, все пак отнема някакво време на хората да го погледнат и да се задействат, така че минусът е един такъв добър трейд-офф за тия неща. И това трябва да е централизирано. Ние сме на едно място и трябва да гледаме всичките тия неща. Трябва да може да ги видим на едно просто място. Ако трябва да гледаш това на 100 различни места, т.е. някой така да ходи и да казва, отвори първия сайт, виж дали има проблем, оти на втория сайт, виж дали има проблем, и късим до сотния се върне обратно, това не работи, очевидно. И затова трябва да е на едно място, да се вижда лесно всичко на едно място. Освен това, размера на отделните диплоемати, значи може и да оправдава до някъде да хвърлим там нещо, което да се занимава с мониторинг, но в крайна сметка, много е по-лесно да съберем данните при нас. И като всички други модерни хора, събираме данните на хората, на юзерите при нас и за да ги анализираме. Имаме голям документ, който описва какво събираме, за да знае, че няма нищо страшно вътре. И този мониторинг трябва да работи. В смисъл, ако не ти работи мониторинга, някакси няма голям смисъл от него. Защото без това човек остава сляп. В смисъл, филм много е разглеждащо. Ако почнеш да знаеш какво се случва и изведнъж това ти изчезне, се чувстваш много неприятно. Се оставаш така, висяш във въздуха, си чуеш какво става. Помощ. И това е направено, значи мисля, че техническият термин е Teoetixo, от една Isinga двойка като централен сървър на цялото нещо. Сега това е супер стандартен софтуер, наследника на Nagios. Т.е. всички са чували какво е Nagios, надявам се. Ако не, питайте Google. Което е, бяхме тръгнали с първа версия с по-старата архитектура, тя се щупи, минахме на втора и така. Но това е много хубаво парче софтуер, който му наливаш и той решава и казва, тук статуса се промени така, че вече да алармираме и такива неща. То ви пази текущия стейт. Използваме InfluxDB версия 1. Има версия 2, още не съм стигнал до това да си поиграя с нея, да я подкарам, защото са сменили твърде много работи и са решили да минат на модерен език, който се пише като той на Prometheus, който прилича на JavaScript и който е отвратителен. Тия хора нямат вкус. Но той предишният език, който имат, InfluxQL, всъщност само прилича на SQL, а всъщност няма нищо общо. И от забавните неща беше, че в началото, докато си играех с него, два пъти успях да го крашна с заявки от документацията му.
Буквално смисъл не е, че му свършваме да не спуска заявката и пуф. И единственото нещо, което ми се е наложило да си дописвам по самия Influx, което съм почти сигурен, че съм релиснал някъде, е нещо много просто, и много просто, който паралелно му казва да си агрегира данните от, от секунди на минутни, понеже съществуващия механизъм не наваксваш. В смисъл, не знам как са успели това да го объркат, но си го дописах. И малко код. В цялото нещо има малко код. Защото за да си реализира човек логиката, трябва да се напише сам. Нали, човек може да вземе една съществуваща система и с опция да го напъха в нея, тя да може да прави тия по-сложните неща в нейния език, ама няма смисъл. Мисъл, само ще се мъчи. Докато това PHP и Python в това нещо събира супер лесно, пише се лесно, ще го разкажа още пак нататък. Минималното, оригиналното, което съм написал, аз хорих си гледам гита, е 600 реда. И 600 реда в него правиш и някакви базови проверки, и генерира конфигурация, налива всичко, самоконфигурира и работи. За да мога да го покажа, нали, смисъл, направих го за 2 дни и показах, ето това може да работи. Така. Не може да няма така част. Неща, които не работят. Стандартните неща, които са и Singa и Zabbix, ако ми кажете сега ходи и проверяй това, ходи и проверяй онова, те може би десетки в секунда проверки могат да правят. Всичко останало умира. С някакви допипвания през стандартните механизми да се правят някакви неща, също умира. Мисъл, не може. Мисъл, правя. Какво не работи за нашия случай? Старата Singa просто не можеше навакса с това, което се изливаше върху нея. Много данни, много проверки и в някакъв момент просто почва да се задъхва и да изостава. И то в момент, като изостане с... Той изостане ли един път, няма да успее да навакса и ще спре. Не успяваше да се релоудне конфигурацията, въобще всякакви такива неща и да използвам техническия термин от един мой бивш колега. Това е типа проблем 10 литра лайна в 5 литра кофа. Та не се справяше с тази част, трябваше да апгрейднем. Прометеус. Мрън. Не знам кой ги мисля тия работи. Това е направено да работи само в някаква локална мрежа, т.е. в мрежа, дето не губи пакети, каквито няма. Направено е да ходи да пита, вместо да му наливаш данни. Няма буфериране, няма нищо, т.е. това губи метрики както си иска. Не може да се го направиш на секунди, просто опитахме се, не успяхме. Вътрешната му база яде място мощно, в смисъл. Не се оправя. И те затова по дефолт пази само за 2 седмици, защото хората нямат толкова място. И нали, хората явно го ползва, защото има супер много готови неща за него, което също не знам, що е така. Но това ми изглежда като единствената причина. Ние имаме, ще го разкажа после, ние имаме един вътрешен Прометеус и саката работа. Тук има една опростена схема, която е, мисъл, как изглежда горе-долу цялото нещо. Няма се вижда на записа, но имаме нещо, което изпраща метрики в базите, имаме нещо, което е агент, който изпраща другите статуси и тук едни магически скриптове дъвчат данните, пращат чекове и генерират конфигурации. Тоест всичко се случва само. Изгенерира, насипва и казва релоудни се от време на време. Тук въпросът ми бе, моите деца са там някъде отзад, да, не мисля, малко ми помагаха в рисуването, но аз по принцип така си рисувам. Да. Така. И компонентите вътре, нали, имаме агенти, имаме получатели, които събират данните и си ги насипват и ги правят нещо, и анализатори, които дъвчат тях допълнителни и всякакви такива неща, за да могат да ни кажат какъв е кейс. Нали, агента, това не е истински код. Но буквално. Dual True събира веднъж секунда данните, написва ги някъде да се изпращат и спи до следващата секунда. И събира и един там друг трет процес ги изпраща. Нали, избуферираните данни. И си налива. Това нещо се пише за оригиналния вариант. Го написах за... Помня ли, за един ден. След 3 дена вече и работеше. Не? Да. След което агента за мониторинг и агента, който изпраща другите данни, има малко по-различен вид, който е събери си данните,
Вържи се към петте входни точки, които са възможни за това и която първа ти отговори, нали, е данните. И без имена, нали, но имаме връзка към един домашен интернет в офиса, която е резервният вариант, през който ако всичко друго спре, пак ще влизат мониторинг данни. Значи, повечето работа на мониторинга е ETL, това мисля, че беше от стандартните начини, но ETL, в смисъл, всички мониторинг екстракт, трансформа от не, как се казваше принцип, набора такива принципи. Добре. Значи, четем ни данни, дъвчем ги, наливаме обратно. Това е. Мисъл, много голяма част от мониторинга е просто трябва да кажеш спрямо това, което съществува, какъв му е кейс. Мисъл, да го издъвчеш и да си решиш какво точно се случва. И пример, имам тук един хубав пример за ETL, който почти се събра даже на екрана. Ходим, събираме за всичките машини от една система информация, гледаме дали имаме кърнали, които не се поддържат и ако имаме, казваме на тези не се поддържа и дигаме флаг. Не, това са не това простите. Но това нещо не се отминава, събира данни за много месец, за много и казва това е статус. Вместо да и каже за една по една и се чудиш, абе. Нали, и освен това, нали, много важен момент, липсата на сигнал е сигнал. Т.е. ако нямаш данни, това е... има проблем с цялата работа. Има няколко различни липси на сигнал, разбира се, има нищо не получихме, имаме, не ни отговориха от среща и такива неща. Но това е също полезно, нали, да се усетиш, че имаш проблем или, например, ако изведнъж от много места спреш да имаш сигнал, че не ти работи интернет, което, нали, също често срещан случай. Сега, това е автоматизирано. Колкото може, аз съм мързел. Не знам дали знаете. И моето твърдение е, че всеки админ трябва да е мързел. Всеки, в момента в който се случи един deployment, той сам се обажда, системата сама му генерира конфигурации, конфигурациите като се променят, си ги апдейтва, всичко се случва само. Има, може да се случи ръчна намеса, може да отидеш да кажеш, бе, за тия системи тук писмата се пращат до някой друг, е такива неща. Но като цяло в момента, в който това светне, всички почват да го виждат, че има какви са проблемите и как работи. Или, т.е. дори някой да се обърка и да светне система, където не трябва или направи нещо, всички могат да го видят много бързо и това е много полезно. Това водеше и до други неща, че когато хората не се усещаха как да вдигат системи и да ги пускат, се случваше постоянно да звъни телефона да каже, тук има нещо, което не работи. И това някой трябва да му обърне внимание. Пато тесто, никой не му пука. Има малко статистика тук. Даже, че самата система има 40 промени, сама си прави апдейт на конфигурацията 40 на пъти на ден. Някаква така средно горе-долу. От неща, които се случват, нали, напред-назад. Нали, добавени, извадени, щупени, всякакви такива неща, само се апдейтва. Нещо е просто. И това го споменах веднъж. Значи 10 000 реда код, 80% PHP и 20% Python. Оригиналното, както казах, 600 реда код, колкото може да се види. Всеки може да добави нова функционалност. Значи ние във фирмата имаме хора, които, например, пишат на Python, които твърдят, че PHP-то трябва всичко да се изгори някъде и хората бъдат застрелени. И те са дописвали по тази система малко и нямаха проблем. В смисъл, седнаха за половин час, погледнаха как изглежда и си дописаха нещо в нея. Тоест, на практика всеки може да дописва, което е лесно. Другото полезно нещо, че самото PHP се оказа супер лесно за подобни неща. Тоест, може си дъвче много данни, окей, да му подадеш глупости и то да каже, ми хубаво, това няма да му обърна внимание. Но това е... Вече всеки може да реши как иска да го направи това и какво да използва, понеже цялата работа е да ви имате лесна система, лесен език, на който да пишете. Може да се напише на всичко. Не препоръчвам да го пишете на Shell Script или на C, защото там е малко мъка да парсваш JSON, например. Но на практика на всичко може да се напише и логика, и не е сложно. Защото трябва да напишете една проста бизнес логика, която казва е тук, при тия 4 обстоятелства има проблем. Окей? Okay. So. Мога да се каже, че това е един голям физбъс, написан на някакви места. В голямо количество. То е такъв тип проста логика. И тук е много важен момент. Кой монитор в мониторинга? Това е софтуер. Софтуер има бъгове и се чупи. Това е някакъв факт от живота. И значи, ако имаме мониторинг, е хубаво да мониторваме и мониторинга от време на време, да знаем какво се случва. Защото ако той спре и не сме разбрали, че е спрял лошо.
И съответно имаме един корен различен стек, който мониторва освен всичко и това, който е с Prometheus, Alert Manager и дори ползва за база in Victoria Matrix вместо Influx, нали, съвсем друга база. Просто за да може да се постигне това, че да е достатъчно независим, така че ако се щупи едното по някаква причина, другото да може да, да оцелее. Малко проблеми, които съм имал по системата и по правенето е. Ето, това е тук едно известие за система. Казва, еди къде си, сервисът Bridge не работи. Аз съм почти сигурен, че почти никой не мога да разбере, ако не разкажа какво е. И това беше голям проблем. Аз сядам, пиша някаква аларма, пиша съобщението. Аз знам за какво става въпрос. Мен това ми е много ясно какво значи. След което идва някой друг, казва, what the fuck? Мисъл, какво е това? Какво значи? Аз обяснявам, ма той е супер просто, виж. Ето това, проблемни, игнорирани всички, 1, 0, 2. Какво му е сложното? Има гледат криво. Решението на този проблем е, казвам, вижте съобщението, кажи ми как искаш да излежа, аз ще го препиша. Или ако искаш, и там е кода, ходи баре. Други проблеми. Това беше минута невнимание, цял живот мъртъв. Това е жива система. Човек като по живата система и обърка един чек и той реши да каже на всички, тук всичко ви спря и нищо не работи. И хората са шашкат и после питат, ти какво правиш? Какво стана? Помощ, нали? След което се усещаш, че не се прави така. Та от известно време имаме staging environment, който го храним с всичките живи данни, обаче не праща аларми само на нас. Само на мен също, даже, да не плашим други хора. И също така принцип, че каквото ново се напише, не праща никакви съобщения, докато не сме го видели какво върши точно. Почти съм сигурен, че съм отговорен за някакво количество бели коси при наши клиенти. И да. И друг много такъв важен момент, нали, синдрома на лъжливото овчарче. Ако правите система, трябва да не пише много. Това е много ongoing. Значи, има някаква така много внимателна граница, в която това е важно да го знаем и това никой не му показа него. Много трудно се намира къде е граница, защото може да се окаже, че едно съобщение, което по принцип много те дразни, може да значи, че и сега всичко ще спре и ще стане много страшно и ще стане ужас. И това е смисъл. Тук решенията са много неприятни от типа на в някакъв момент хората като са подразнат, някаква аларма се спира, след това като се случи проблем с нея се пренаписва, така че да работи вярно. Тоест, процесът е много ongoing да видиш и да решиш кое наистина е проблем, кое не е проблем. И да можеш да знаеш на какво трябва да реагираш, на какво не е. И както гледам, стигнахме до края. Това е най-важният слайд на презентацията, който казва, това е лесно. Тоест, всеки, който реши, а може си го сглоби сравнително лесно, няма нищо магическо, няма нищо страшно в него, а това мога да направите в домашни условия, деца. Значи, нещата, които казвах там, гигабит интернет, някакви 20 терабайта, ма това не е кой знае какво. В смисъл, гигабит интернет може да си купите от половината квартални доставчици, вече, в наши дни, и особено входящ. Може да си купите 20 терабайта на ВМЕ-та за малко пари, скоро гледах колко са. Смисъл, сравнително малко са и новите AMD-та с многото процесори. Смисъл, човек може да си купи това нещо и да го сложи някъде, аре не вкъщи, защото жена му ще го изгони, защото доста вие, но може да си го сложите някъде и да го използвате и да нямате проблем. И т.е. всеки може да направи подобно нещо. И определено ще спите по-спокойно. Т.е. ще знаете какво случва, ще знаете, че ако се случи проблем, ще ви каже която и да е система. Ако всичките ви клиенти ще спят по-спокойно, защото знаят, че когато трябва вашето събудещо, и което се вижда много добре, плюс, защото когато много по-често се случва ние да кажем хора, спря ви всичко, вместо да кажат помощ, спря ни всичко. Нали, когато те трябва да отреагират. Нали? И любимия ми разказ по темата е как някаква система някъде работи си. Нали? Изведнъж всичките хард дискове изпадат. Тя има хард дискове и solid state device, всичките хард дискове изпадат. Ай така.
И след малко се връщат и ние просто веднага пишем на хората, какво стана нещо, те чакате, сега ще видим. Истински пожар в дейта центъра. Включва се системата за гасене, една мощна ударна вълна и хардисковете, защото са хардискове, спрели за малко. Разклатили са, казали, чакай, аз ще се почина малко сега. И после продължили, всичко се работило. И после всичко се тръгна, но това, в смисъл, ние го видяхме преди тях и можахме да ги предупредим да се отидат да погледнат какво става. Което е, нали, огромния бонус на всякакви такива неща. И аз си се събрах във времето, не му повярвам. Въпроси? А на микрофоните там. Които да са входни данни за аларми? Въпросът беше, има ли аларми, които са входни данни за аларми? Малко, на практика да. Мисля, но той е вътре в системата. Тоест системата за всичките си парченца смята една аларма и след това от всичките си парченца сглобява голямата аларма на база на тези и на база на какво трябва да му се обърне и не трябва да му се обърне внимание. Например, ако имаш в голямата аларма машини, които не се използват и имат аларма, не им обръща внимание. Е, такива неща. Има нещо подобно. Дайте ли на Леон да говори? Сега, още някой въпрос тук? Как става корелацията на различни видове метрики? Тоест, трябва да помисля дали имам конкретно корелация на две неща. По принцип има няколко, но в смисъл, ако две неща се случват по същото време, не, в чист вид корелация няма. Ти имаш едни данни, които са влезли и на база на това какво се е случило, какво се случва в момента, какво е дошло сега и на база на какво знаем за цялостна системата, се смята алармата. Няма статистическа корелация в тия неща, в метриките. Например, няма, защото се оказа, че всичкият статистически софтуер, като му дадеш повече от 1000 точки и умира, защото всичко е квадратично, защото те е. Статистическа корелация. Това, което ме интересува е, някой сяда и описва зависимостите и по какъв начин това се случва. Директно PHP / Python или има някакъв абстрактен модел, който позволява, примерно, rule-based engine? Какъв абстрактен модел? Има код. Значи, ако иска да сложа 4 слоя вътре, ще да пиша на Java. Съмзрително, простичко е, всичкото е вътре в кода и в смисъл видимо е на едно място. Затова, както казах, могат произволни хора да отидат и да се допишат вътре в него. И е очудващо разбира. И в смисъл, дори е разбираемо, въпреки че да, PHP е мрън-мрън. И аз малко мрън-мрън. Само сървъри ли разглеждате като метрика или гледате и UPS-ите и разни други умни устройства вътре в самата сграда? Примерно събирате ли информация за противопожарната, за откъде са захранени системите? Въобще интересуват ли ва тия данни? Нямам достъп до тях. Значи, например, едно от нещата, което трябва да добавим, не сме добавили, е да гледаме статуса на захранванията на машините, но аз извън машините нямам нищо смисъл, аз нямам достъп до там и не мога. Тоест, смисъл, това, което ние имаме достъп, е физически желязото по някакъв начин, наш софтуер на него. Самия дейта център, значи, те са три слоя по пътя. Имаме клиент, който е в дейта центъра, има дейта център оператор и той има негова инфраструктура, която достъп да добием ние е абсурд. Тъй клиента няма. Да, това, което казват, имаме достъп до сензорите на IPMI, това е лесно, ти можеш да го питаш локално и това е нещо, което мислим да добавим. Но това са смисъл съмително дребни неща и такова нещо може да направим, но извън машината на практика не може да излезе. Агио са позволява ли да се излезе извън машината? Тоест, ако има машина, която служи за мониториране на другите машини? Говорим за електрозахранване и разпределение. Значи всичкият софтуер ти го позволяват. В смисъл, това е въпрос на достъп. Нали, не е въпрос на софтуер. Значи, конкретно, да мониторваш UPS с Nagios, в смисъл, едно от най-стандартните неща на този свят. Просто не ти, това, което го няма, е да можеш да стигнеш до UPS и да го питаш. Защото UPS стои в мазето на дейта центъра, както казах, това е едно entity, имаш някой купува от тях и някой купува от тях и той купува от нас да си сложим софтуера. Ние не можем да стигнем до това. Няма го. Благодаря. Как сайлънсвате аларми
за неща, които се случват от време на време, но не са проблем всеки път. Приписва се алармата. Смисъл, не аларма за нещо, което не е проблем. На петия път някой идва и ми казва, ти това няма да го оставиш така. И се приписва. Смисъл, аларма, която е за нещо, което има някакви изключения на това. Сега съм честен. Има неща, които сме решили, че това не е проблем. Обаче искаме да видим, че се случва. Искаме да знаем, че се случва. Например, клиент може да каже, аз ще работя по това желязо, нека да няма аларми. Това генерира аларма и казва, между другото, тези пъхнато е в мейнтенанс със тая причина. Това не е проблем. Обаче ние искаме да го знаем. Нали, има такива неща. Разбира се, има и аларми, които светва нещо и казва, тук еди кво си. И хората го поглеждат и казват, това го знаем и то не е проблем. Такова трябва да няма и... Свързвам просто това, защото обикновено такива точно създават излишна работа и правят лъжливото овчарче. Да, да. Смисъл, решението на това е, че аз съм им близо на хората, които го гледат и включително и аз го гледам и гледам тия да са малко. Просто. Кое е едно от по-странните неща, които следите като метрики? Едно нещо, което никой не събира. Значи, мрън-мрън пак. Има една статистика на скеджулър на Linux кърнала, която се казва run queue и run queue wait, което ти казва колко време процеси са работили на ядрото и на конкретен процесор и колко време процеси са чакали за него. От което се смята load average и някакви такива неща. И което в случая на всякакви виртуализации на хоста уейта се пренася едно към едно като steal time вътре в виртуалните машини, за който хората се оплакват, че не им стига CPU вътре в виртуалната машина. И това са статистики, които по някаква причина никой не събира. И аз съм почти сигурен, че никой не събира, защото на нас ни отне... Мисля, че един ден, в който стигнахме до това, че тем код пише в кърнелския код, да разберем в какви мерени едици си ги пише тия работи. Защото в документацията на едно място пише мили, микро и най-накрая се окаже с наносекунди. Нали, т.е. всички лъжат, само нали, кода е в общи ни прав за това нещо. Пак съм аз. За бандуит казахте колко струва това. За CPU колко струва? Ох, малко. В смисъл, добре, от моя гледна точка е малко, ама мисля си, че ако вземем едно 32 корово AMD, ще стигне за абсолютно всичко и ще му остане. Мисля, 64 треда ще му остане даже. Значи главният мониторинг, който прави дъвкането на данните, да каже статуса с сингата, яде 4, плътно 4 процесора в общини. В принцип ме интересува на клиентската машина, която се мониторва, защото това е ресурса, за който клиента плаща и там е най-скъпо. Там нищо не се прави. Това може би го изпуснах да го обясня. Значи ние това, което правим, събираме ни метрики и ги пращаме, нищо повече, на клиентската машина. Не я товарим, такива работи, защото нали, много по-лесно е логиката да е при нас, защото се променя много по-лесно на едно място, отколкото на там хиляди машини. Мисъл, в наши дни има софтуер, може да му кажеш налей това и то ще го налее в рамките на между 10 минути и 5 часа, ако имаш достъп до навсякъде и ако работи интернет и такива неща, дребни подробности. Което е много по-трудно това да кажеш, е тук направихме промена в логиката, си пия и тук да смята по новия начин и си готов. Това, което стои при клиента е много по-малко, не яде процесор, само събира и праща и не са сравнително малко данни в сравнение с това, което се сипа при нас, защото се сипва от всички. И не това ли, смисъл, там е целта на занятието все пък. Доколко лесно се конфигурира нещо нестандартно, което няма готови конфигурации, примерно по SNMP или логове? Ама няма такова. Значи, понеже ние си го контролираме, той е наш върху самите машини, ние си го пишем кода и може да съберем каквото си искаме, както си искаме. Тоест, той е код. Няма конфигурация, няма такова нещо. Няма SNMP, защото трябва да го забранят най-накрая. Значи, протокол базиран на SN1, написан преди 50 години, който има версия 3, която никой не може да пусне. Аз не искам да го парсам, защо трябва да... Но, мисъл, пример, SNMP има версия 3. Колко човека знаят, че има версия 3 и са го пускали? Ето. Ако видите колко пускат версия 1 и 2, и 1 даже, въобще... Така че, ето, от нещата, които трябва да умрат. Лошото е, че наследника на SNMP-то, очудващо,
Това е още по-тъпо, нали? Но наследника на SMP-то изглежда да е прометеуския протокол и някакви хора пишат софтуер за свичовете, който директно говори прометеуския протокол, който е малко по-малко грозен протокол, но пак тъпа идея, така че да. Тук ме проклеха цял живот UPS-и да мониторвам. Да. Значи, техника от миналото не мониторвам. Те се движат с около 3... Всичкия софтуер и хардуер там се движат с около 20 или 30 години назад. Мисъл, ти го отваряш и виждаш как се конфигурира и какво поддържа, и то наистина е на 20 години. Някой каза, it's supposed to be reliable. Значи, колкото по-старо е, толкова по-малко работи в модерни дни. Се чупи по нови интересни начини, които може да ги дебъгваш или може да го върнеш на хората, които занимават с него, да си го приберат. Да. Здравей. Благодаря за презентацията. А ползвали ли си OpenTelemetry? Какво мислиш за... Не съм го гледал какво е, не знам. Окей, мерси. Извинявам се, че трябва да разваля партито, но вече сме 6 минути след обявеното време. Може да намерите този интересен човек. Няма да хванат. Ще му задавате добри въпроси, добронамерено, и той обещава, че няма, че ще бъде добронамерен с вас. Следващата презентация е за Real Time Linux. Така че моля аплодисменти за тази презентация.